Нека си поговорим за най-чаканото събитие на тази година и това е Coca-Cola Happy Energy Tour. Аз останах с много готини впечатления от това събитие, искам да ги споделя с вас, искам да споделя с вас моите мини влогче, което направих там и после ще има малък анбоксинг на нещата, които взех от там. Бяхме там компания горе-долу от 5 човека и ние дойдохме сравнително рано, май горе-долу към 3 часа бяхме там, при положението, че концерта почваше в 7. В началото се разходихме и територията беше много красиво и много хубаво и имаше такъв много готин вайб на лятото. Гледай това колко яка мини кола, която аз няма да изпия. Що? Защото аз не пия кола, трябва да сме хелти. А какво правиш на Coca-Cola Energy Tour тогава? Идваме за безплатни награди. И после видяхме това. Как е чувството да летиш? Перфектно. Това е първата игра, ако така може да се каже, и това е един огромен басейн с награди. А най-якото е, че те връзват, после те качват горе във въздуха и се едно летиш и летейки трябва да си вземеш награда от басейнчето. Те турбан взимай, да? Взимай нещо. Кефиш ли се? Как има въздуха? Да имам боксинг във въздуха. Кой има? Имам ключите. О, това е яко. И така минахме един по един. Кой да взимам? Давай, едно от всичките. Поне имаме такива чантички. Ай, Мартина, ти си. Аз хванах ето тази турбичка на Coca-Cola, който вече е много готино, а вътре имаше ето такава шапка, на която пише Coke Studio. Какво ще летя като пейчка? Хвани нещо. О, тази шапка е деликатна. Моята най-готина. Гледай каква е шапка. Не мога. Следващата атракция, която тествахме, беше спрайта и там трябваше да целиш кошове като баскетбол. И ей, там спечелихме според мен най-яката награда на вечерта и това е вентилаторче на спрайт. Уникално. А и също така можеш да печелиш награди, ако събереш 5 етикета на Coca-Cola и ги дадеш на едно конкретно място. После въртиш една томбула и каквото ти се падне, това получаваш. Намерихме 5 такива, сега отиваме да ги сменим за подаръче. Спечели си нещо яко. Да, спечелиш ли яко? Бандана, взимай. Луксозно. Аз спечелих ето това балсамче на Coca-Cola. Нека направим анбоксинг. А това е и ключодържател. Маля хора, колко яки награди. Това наистина е балсам и мирише на кола. Направихме си ето такива снимки в една много готина фотокабина, където всичко беше в огледала. После снимахме видеа за спомен. Огромен поздрав на момичетата, които се снимаха с нас от Coca-Colата. И после, разбира се, беше концерта. Хора, уникални моменти. Просто гледайте. А сега ще ви кажа нещото, което наистина много приятно ме шокира на това събитие. За целия ден съм се снимала сигурно с повече от 50 човека. Вие даже не си представите какви ми бяха емоциите, когато през една секунда при мене идват момчета и ми искат снимка. Даже имаше някои родители, които водиха децата си така за ръчичка и ме питаха може ли да се снимам с тях. Криси естествено също беше там и с нея също много хора са се снимали. Ето тук може да видите някои снимки, а това е много малка част. Това са само тези, които са качени в коментарите. Това наистина ме накара да се почувствам много добре. Хора, много ви обичам, много наистина се радвам, че не се притеснявате да идвате при мене да ми искате снимка, защото с доста хора седяхме и си говорихме. Това беше много готино. Ще продължавам да посещавам това събитие всяка година и даже има шанс да дойда на финал в Пловдив, който ще бъде септември месец. Пишете ми в коментарите вашето мнение за това събитие, дали сте били там, пращайте ми снимки, видеа, просто каквото имайте и това пращайте, моля ви. Чакам вашите коментари и ще се видим с вас на следващите събития. Чао!